бетонирали тук. Малко по обичата на това, много е ще повечето такива някакви но те са слота на сърчорки и когато полосят за техники. Така че ще по сърчора, пристигаш това. Ето от мъртвото ми седи всяка на 3 бей. Как ти ще ви така да се скачваш катериш. Тук добре си изработваш двете и 50. Да, днес сме чек. Аз беше когато съм шах. Сериозно. Мен ще ми падне глава всеки момент. О, паде дъждата ли за да пробвали? Аз вече фокусирам и на двете, защото не толкова сте вие сега, че направя. Аз съм се чувствам, че едно ще бъда до къщи и се стига, но не може да ми бъде някакви 2-5 часа, но бяха в 5 етаж. А за сигурно няма. И е стара дърна сграда, преди войната. И питайте те ще хият да видят и къщи. Всеки ден. Чивка да се развиеме. И аз нямам да можете ли още? Сега ако не си гледаш фотоапарата, ще се вие сега по-малко да не снимам. Седи и драйва. Добре, ще бъде. Американец. Никакъв шанс. Не му даваме шанс. Това е Европа. Начало, отсипва. И моята определено. Има ли красива точка? Аз усещам нещо, което бие леко над глава. Не знам дали от височината или от... Да, ходим да хапнем, защото в 3:30 трябва да сме, това с 3 часа трябва да ходим да преместим колата или да отпустим паркинга. Добре, да папаме сега. Има си хас. А? Има си хас да не сте гладни. То се е такова изкачване. Mehr war jetzt zusammen. Това съм любил. Последното въртане, сега би си е гадно. Вече на тъчу, бъдеш я, простите го тя.